Мале, чай не на какви се натресахме. Чакай Тук се. поне е един мач, тук е добре. Козак. О, срещу Козак играем. Командный бой. Сражайся и докажи, что ты Ама лучший. поне тук е такова, криш се зад скалата и стреляш. Тук сега игра на отлъгване. Да. Виж се, няма... Видяма бе, мамичката. Няма да взим... О, ма, те, както ги виждам аз, така и има и други хора Чакай, ги аз ти виждат. каза нещо, аз не го чух. Какво каза? Те удареха един от нашите, бе. Да, явно. Гледай как се крият. Гледай. Крият се. Е, там, отсреща. Две на едно. Две на едно. Някой твърдя са така. Две на едно. Набора, Ачо, май. Чо, пускай там ракети, бе. За скалата вляво са. Зад той. Ей го един е тук, има до той. Ага, и той е един от тях. С една меркава 11. Ей, там до барига. Тук, къде ма видял страни. Опа, ще препечих пътя. Аз съм с много малко здраве. Видя ли къде има там са крие? Там са къде го? Ударих един. там са крият. Козак убих. Мами ти козак. Той е от полка на птецата. Само, кръдя са го козака, ма само да ми дойдеш тук и пак тръгвам в атака. Видя ги там до брега са Да. Чо, мята ракети там е. До океана. Да, до океана са. Там са в момента. Там е, къде? Скри са. Значи зад камъка стреляй. Избяга, като траснах с първия път. Дойде. Пак дойде там. Пак там са. Те са там. Там са, но нямам такова, нямам здраве на танка и бронята. 8 на 5. Той и аз са крия. Че ме нямам той е бавно зарежда този. Айде пак тръгвам. Там са крия. Да. Виж ли са крия. Абрам си на там. Не, такова. С бронята. Дърхава. Браво, гръмна го. Убих един, ама и мен ме убиха. Той излиза там един. Той излезе. Аз го чакам на гуми и имам такова. Само да ми излезе и... Имат като на птецата танка. Да. Май без малко ще да ме уби. Там са два танка даже. Не един, два са. Мятай ракети там е. Как да не спия, бе? Убиха ме втори път. Не съм убили още, ма нямам вече щит. Такова го. Крия са. Крия са, да. Крия се и чакаш. Крия са и чакаш да И видиш. чакаш развитие на битката. Там излиза, той е с Абрам. Не, с Меркава. Меркава и има голяма броня и го тряскат по няколко път. Ама аз сега го чакам. Той аз го чакам. Айде, двамата, един удари, само да ми излезе. Но той сега чака да му Той бронята сега да му чака, дойде. да му зареди баронета. Да му заради бронята. То така се играе, човек. Тя играта е наша, 30 секунди. Да, съберем 3 танка тук и той като се покаже и трите стреляме едновременно и бронята му заминава. Но той е, че той пък стреля много често. И 20 секунди. Ги в средата. Там подарката. Никой да не си
Куда са? Там, опа, там са. Победа! На първо място, браво, бе. Ама защото само с един танк. Кума направя, че? Да, ама с един танк само, защото не съм убиван, зато е. Ти за Зато е. Я